Е, сега в момента записвам това. Еми записва да на Фейсбук директно. Еми да, на лайфе. Добре, благодаря ви много. Още един полицейски екип, да. Не искам да дойдеш в районното управление. И ще дойда, да. Не е проблема. Не, ще ми трябваш да обясня. Разбира се, ще трябва. Да се случи всичко как трябва. Да, бе, да. Точно както трябва. Аз не мога да търпя такива унижения, такъв господин да изправя каквото иска. Не, вижте как ме обижда. Парцал, проститутка, Мамо! Аз искам да стана общински съветник! няма ли да леги на земята? Аз съм справил по-сам този знак! Много е. Няма престъпление! Моля? Ще си вършите работа! Тай, като органи на властта, ще си вършите работа! Аз ще доса от вас. Чакай малко. Чакай малко. Какво има? Какво е става? Каква ситуация има да обясня? Каква ситуация има? Чакай малко. Чакай малко. Чакай малко. Чакай проблем да разяснявам. Аз съм разяснил проблема. Няма проблем. Има проблем, той си полицията решимаше работа. Това е проблем. Това е проблема в държавата. Полицията не си върши работата. За едни има полиция, за други няма полиция. Това е проблема. Това е проблема в държавата. Вие разбирате ли, господа полицаи? Или виждам господа престъпници, облечени в полицейските. Тях ли сте? Тях ли сте? Аз трябва да се плаща ли? От вас ли? Вие сте мафията ли? Тогава... Аз не съм искал съдействие от полицията. Аз като исках съдействие от полицията, никой не му дарите съдействие. Нали? Ти съдействие си го вземем от гражданите. И ти, Мършо, пелска по глава. Но ми гледайте, че ти прескоча през полицейски коли, ще прескоча. Виждате как му обижда, нали? Вижда, да. Мишко така, аз те обижда. Той му обижда, искам и неговите данни да ги дадем. Да, Виталио Бисеров Миланов. Дали там настрани? Дали там настрани? Палатката съм взимал. Виж бе, палатката съм взимал. Мама ти ба, бе. Мишко, аз се прибирам. Прибираш на топличко, самоче. На топличко. Аре, ви ще го приберете ли точно или няма го приберете или ще го държите още така на улица? Не се опитвайте да ме задържите, не се опитвайте да правите граждански. Ще става. Проблема е решен. Аз разрешавам да решавам. Кой сте вие да решавате? Аз съм гражданин. Аз трябва да отговаряте за всичко. Не да го приберете това. Ще съдейства на Филига в втора района, ще имате какво ще решат. Да, това е. Това няма да вземе отношение.
сантиметри, бе, Мишко. Стига се. Да, бе, аз не се такъв. Дай да се разделим малко. А вас, господина, да ви предложа да се оттръпнем. Да не предизвикаме допълнителни конфликти. Най-любезно да я призова към това. Още една кола, трета кола. Той човек какво сам си го направи, друг не може да му го направи. Аз няма да се оправдавам пред някой, всеки съм извършил нищо. Това е положението. Аз няма какво да се оправдавам. Аз няма да влизам в оправдателния режим, след като не съм направил нищо. И вие трябва да го разберете това нещо. Не, няма да ми кажеш ти къде е това. Аз ще казвам къде да дойдеш, защото аз съм на улицата и казвам аз какво да стане в момента, обяснявам какъв е реда, разпореждам, че трябва да дойдеш от до районното управление. Абсолютно да не е. Не, ясно ли сме? Какво е ясно? Какво е ясно? Тя съм държа 9 години винаги ти, ясно ли сме? Наясно съм, да, много. Дай, че имам 300 ареста невинен. И какво? Наясно ли си? Наясно съм. Като си наясно, какво правиш, бе? Какво трябва да правиш правя? полицията? Каквото трябва да ти Какво правя. правиш полицията? Казах, ще дойдеш Ти няма да в ми районното кажеш, управление, ама аз ще какво кажа. Приятел. Ти наясно ли си с моя живот, капитан? Пак те питам. Ти наясно ли си с моя живот? Ти наясно ли си, че аз съм живял 9 години невинен? Ти наясно ли си? Не, не си наясно. Вие да не живеете, няма. Като си наясно, май ти не бъдеш. Ти не ме разбираш, ти чуваш какво ти там. Не ме кажа какво ми казват колегите. Те колеги страдат заради такива като тебе. Господин полицай, този човек няма да го прибирате най-ве. Иде се обаждаш, че ще върна на тебе, знаеш се да се Не реши. прибирайте от това, какво са прави събрали се да го слушат, че ще издаваш лекция тук пред университета. Гледай, за какво става просто. Прибирайте го. Ритаха, тук аз съм свидетел, ритаха ги тук. Едно момче ритаха в мета и в линейката. Какво седи тук, аз не мога да го разбера този човек. Седите и го гледате. За кого работите? Да прави панаери ли? Гледай за какво става просто, гледай. Говоря ви на вас, вие седите и го гледате. Гледай за какво става просто, да го бият тук ли искате? Виждам пред вас. И седите и още искам данните му, ще повдигам обвинение срещу него. Това ли бе, девойко? Ма верно ли? Да, точно Ма така. верно ли бе, девойко? Да, има частен път. Да, Дали казал ти съм си ти девойката или съм девойко. аз, то е друг въпрос. Да, казал съм ти девойко. То е друг въпрос. На обществено място съм ти казал, че Да, си в девойка девическия лагер пак и ще се влезеш. шиваш отзад. Да, гей си. И наркоманче. Айде да се разправя с момчета. Тръгвайте си по живо, по здраво. Чакай, не сме се случили. Не да приключи. Не ме познавам. Аз съм скочил да оправя вашите и вашия живот да е. И вашия живот съм скочил да оправя, защото нямате сърца да го направите. Разбираш ли моето учение? Не съм такова. Аз съм скочил да оправя вашия живот, защото вие нямате сърчица. Защото сърчицата са ви като на миши. Ето. Разбираш? Като е да те смърша. Не да му набие един шут и да фръкне каската. Какво ме гледаш, бе, мършо? Не ме карай, ще прескоча тук, ще направя 3 крачки и ще ти да въртна един шут и ще се насереш парцал. Господин полицай, това става пред вас. И какво да става? Мога да ме съдиш? Можеш да ме съдиш частно дело, мога да водиш частно дело за храна и ще ритна скапаната физиономия и ще станеш гей с връзки. Ама ти вече си, тъй че и жена ти
Юрка не да ни бе, защото тя не обичала да е свършила в устата ли? Не, защото нали бах дъщеря, да. И жена ти искала да я бе, сина ми да я бе жена ти, защото дъщеря ти не била такова на ми. Ти не ми кажа на нея това спирам. Ти какво нещо, на коя ли ми даваш, бе? Ти как се държиш така строго спирам? Ми каза какво прави. Ми каза какво прави, каква ти работа. Това ти е работата. Да прекратя нарушаването на обществения ред. Аз не нарушавам обществения ред. Как да не нарушавате обществения ред? Аз не. Това полицаи, ако обичате, направите необходимото по води, този човек да бъде превран и да му се вземат данните за това, което Да. Чакай малко, Кири, стоши му. Има бута, бе. Има бута, бе. Има бута, бе. Има бута, бе. Това бута, бе. Това бута, бе. Това бута, бе. По какъв начин да те накарам да тръгнеш към новото Трябва управление? да се стари, Значи този господин иска на музейните данни, аз ще подигна. Господине, обиждаше му в съзнанието ми. Разбрах. Айде, по-бързо. Ще вземе, те ще му пратят. Сега ви не съм ме Ти сети. не какво ще му прави, Мишко така. Мишко така. Ти не си отваря стата, защото ще си наеба майката. Мършо. Тези снимат къса. Тези снимат къса, неговите. И аз имам. Какъв начин е нарушен? Какъв начин е нарушен обществото? Кое е поведение? Кое е поведение? Чакай, не ме блъска. Чакай малко, защо навлизам? Защо бе? Какви причини? Какви причини? Я не ти как ще влизам в колата? Ти ректор ли в университета и външна лекция? Ай, мълчи. Мукай, по-бързо. Ай, мълкни вече. Бабката, майна ще ти. Мукай. Дайте да ми правите. Айде да не се отвличаме, добре? То много често. Това не е оправдание. Значи трябва да се спре. Аз не съм обиждал никого. Просто като са много хора се надъхват на ноги и станали. Бра? Прибиха момчето, наритаха още на друго. Наритаха, обижда, псува, вика, тука, захранва се. И в момента ето виж колко време стои, още не е влязъл вътре. Да, бе, 7 човека бяха заедно. Цяла гидка тук ритаха, тръгнаха, има няколко клипа записани как направи това отвънка. И който ми пише това, той излезе, да, лишива това. Да. Аха, добре.
Дай дълги. Дъмнаха с наистина, че... Често е, брат, бахт майката, пуснаха и тях. Не им взеха лишата карта. Кой друг да се води? Аз не мога да ви вода. Вижте, аз да завървам на улицата с някакви изисквания. Съжалявам, не ви познавам. Не съм е длъжен. Да, чудесно. И изискванията. След малко съм в обекта на работа. Разбира се. Окей. Естествено, че аз съм подал сигнал. Да се случат нещата, всичко Да. Не мога да Въобще търпя. нещата са на срещу теб. Именно, да, не мога да Така че- търпя това нещо, точно така. Чакай. Ще дойда. Да, бе, те нещата са както трябва. Но сещаш деликатен въпрос, тук с тези неща. И вие сте толерантни към мен. Ами, виждаш какво търпение. Точно така. Аз ще дойда да подам каквото трябва да писам. Ще да отворя след малко. Добре, разбрал се. Да, точно. Добре, благодаря.